Уважаеми колеги, уважаеми дами и господа, уважаеми представители на институциите, на контролните органи, представители на политическите партии, представители на изпълнителната власт, скъпи колеги земеделски производители, уважаеми представители на медиите! За мен е чест и отговорност да открия днешната кръгла маса, посветена на 3 години от създаването на Българска аграрна камара. 3 години може да изглеждат кратък период, но за този отрасъл те бяха наситени с много изпитания, трансформации и много важни уроци. Преминахме през кризи, пазарни сътресения, промени в европейски политики, вътрешни предизвикателства, които ясно показаха едно нещо. Българското земеделие има нужда от силен, единен и чуваем глас. Именно това беше и остава основната мисия на Българска аграрна камара – да обединява, да защитава и да създава среда за устойчиво развитие на българските земеделски производители. Днес на тази маса са събрани всички ключови страни – законодателна, изпълнителна власт, контролни органи, бизнес, производители. Това не е просто формат, това е възможност. Възможност за открит разговор, възможност за ясно назоваване на проблемите и най-важното – за формиране на конкретни решения. Българското земеделие се нуждае от предвидимост, от стабилна регулаторна среда, от справедливи пазарни условия и от политики, които не се променят с всяко следващо управление, а следват една дългосрочна визия. В тази връзка ролята на Комисията за защита на конкуренцията, Комисията за защита на потребителите е изключително важна, защото справедливия пазар е в основата на устойчивото производство. Ролята на Министерството на земеделието е ключова, защото то трябва да бъде не просто администратор, а трябва да бъде партньор на всички земеделски производители. Ролята на политическите партии е да гарантират, че земеделието ще остане ключов приоритет за България не само на думи, а и на конкретни действия. И нека да бъдем ясни, без силни производители няма как сектора да съществува, а без диалог между всички нас няма как да намерим решение. Затова днешната дискусия не трябва да бъде просто формална, тя трябва да бъде честна и открита. Трябва да говорим за натиска върху производителите, да говорим за липсата на работещи механизми за защита на пазара, да говорим за нуждата от модернизация и напояване, да говорим за достъпа до финансиране и не на последно място за доверието между държавата и бизнеса. Трябва да говорим за общата селско-стопанска политика и не само, за цялостната визия на Европа за бъдещето на земеделието. Европейското земеделие не бива да продължава да бъде остров на висока себестойност в световен мащаб. Българската аграрна камара ще продължи да бъде активен участник в този процес. Ние не сме просто наблюдател, ние сме страна и ще отстояваме интересите на сектора аргументирано, последователно и отговорно. Уважаеми дами и господа, днешният ден не е просто отбелязване на годишнина, то е възможност да начертаем посоката напред. Нека да използваме тази възможност, да използваме тази кръгла маса не за позиции само, а за конкретни решения. Не за противопоставяния, а за партньорство. Защото българското земеделие няма нужда от повече конфликти. То има нужда от визия, стабилност и общи условия. Благодаря на всички за присъствието ви днес, не само на колегите земеделски производители, на всички присъстващи на тази маса. Надявам се наистина дискусията да бъде ползотворна. Откривам кръглата маса